Слава Тебе, Господи, слава Тебе, да внимаваме, рече Господ, гледайте да не презрете едно от тези малките, защото казвам ви, техните ангели на небесата винаги гледат лицето на моя Отец Небесен, понеже Син Човечески дойде да помири и да спаси погиналото. Как ви се струва, ако някой има 100 овце и една от тях се заблуди, не ще ли остави 99 и не ще ли иде по планините да търси заблудената? И ако се случи да я намери, истина ви казвам, кой се радва за нея повече, отколкото за 99 незаблудени. Така и вашият Отец Небесен не иска да загине ни един от тези малките. Ако се греши против тебе, брат ти, иди и го изобличи насаме. Ако те послуша, спечелил си брат си. Ако ли не те послуша, вземи със себе си още едного или двама. Та с устата на двама или трима свидетели да се потвърди всяка дума. Но ако ни пък не послуша и тях, обади на църквата. Но ако и църквата не послуша, нека ти бъде като езичник и митър. Истина ви казва, каквото свържете на земята, ще бъде свързано на небето. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небето. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят на земята да попросят нещо, каквото и да било, ще им бъде дадено от моя Отец Небесен, защото където има двама или трима събрани в мое име, там съм и